Еньов ден. Един от най-магичните празници в българския календар отново събра любознателна публика в Музея по история на медицината. В християнския календар празникът отбелязва рождението на свети Йоан Кръстител. Според народните поверия, този ден е свързан с силите на слънцето и лечебните растения. Затова на него празнуват фармацевтите. Едни от най-хубавите летни празници, които по-настоящем са в календара. Отправихме покани към наши приятели, познати, да участват в това събитие, да споделят този хубав празник с нас. Надявам се, тук така добре сме се подготвили. Доста интересни събития и за гражданите, и за по-специализиране, нали, данни, които ще дадем. Надявам се да е в полза и да оставим удоволствие на варници. Медицинския университет Варна традиционно на този ден организира зрелищен празник в двора на Музея по история на медицината. Програмата, разработена от специалистите-фармацевти, включва беседа в билковата работилница, хербаризиране и приготвяне на маслени разтвори на основата на билки, приготвяне на билкови чайове, отвари, лапи, тинктури и сиропи. Като акцентът тази година е върху билките, които ползваме в ежедневието си като подправки. Познати са доста от древността, разбира се, и лечебни растения по-настоящем, които са използвани като подправки по една или друга причина, да коригират вкуса, мириса и така нататък. Неясната последствия, разбира се, с основа и многобройните им лечебни действия. Ще демонстрираме няколко неща, като на първо място как се приготвят растителните субстанции за сушение правилно. Подготвили сме хербарии и материали. Подготвили сме и за деца по-скоро насочени мероприятия, като приготвяне на различни маслени разтвори, оцветяване на рисунки, малка викторинка, нали, насочена към детската публика. И разбира се, една дискусия, която ще проведем с родителите най-вече, нали, така за по-специализирана информация, която те ще получат за някои странични ефекти, противопоказания и така нататък, по-внимателното използване на подправки за деца, за възрастни хора и така нататък. Ботаниците са единодушни, че най-български сред подправките са чубрица, самардала, левурда и сминдух. Ако спазим, нали, там, теорията за това, че човек е хубаво да консумира, нали, и храни, и подправки на региона, където живее, нали, абсолютно трябва да акцентирам върху нашинските подправки. Разбира се, нашата кухня въобще, тя е една смес от и средиземноморска, и балканска, и така нататък. Смятам, че нашите подправки са си напълно достатъчни. В съревнования с чуждите биха дали спечели. Сега вкуса, разбира се, е това, което определя, нали, налага подправките. Смятам, че те ще бъдат така приоритет пред чуждите. Ако сте край Варна, през последната седмица на месец юни може да се възползвате от прекрасните възможности да се разходите извън града и да си наберете малко от скъпоценните природни съкровища. Кои са билките, които биха могли да съберат в следващите няколко дни, седмица, ако са край Варна обаче? На първо място жълтия кантарел. Трябва, разбира се, да се търсят растения, които не са напълно разцъфтели, както си е правилото за събирането им. Къмшик. По това време също цъфти ригана, мащерката, може и да е прецъфтява вече, но все още може да се намери, нали, цъфтяща. Розмарина също е подходящ за събиране. Всичко е общо взето етерично маслени, които в момента, нали, са лавандулата, макар че на тя се култивират. Много неща могат да съберат. Комунигата, слеза, въобще всичко, което цъфти в този момент и, нали, се смята като основно лечебно растение, може да се събира. В билковата работилница най-малките се научиха да разпознават най-популярните билки и получиха важни съвети за хербариите. И като на истински български празник, и тук не се мина без хоро и топла питка с шарена сол за всички.